Стотици хора от различни краища на страната днес се събраха в местността Рупите край Петрич, където тържествено беше отбелязана 100 годишнината от рождението на Ванга. В Рупите беше открит и осветен паметник с лика на пророчицата, изработен от скулптора професор Емил Попов по поръчка на фондация Ванга. Репортаж на Добрина Грачанлиева. По случай годишнината в храма Света Петка Българска в Рупите беше отслужена тържествена литургия. Много миряни още помнят думите на Ванга и спазват заръките и до днес. Да не се лъже, краде и да не се ламти за богатство, а хората да се обичат и да живеят в разбирателство. Тези, които идват за първи път тук, казаха, че мястото има чудодейна сила. Енергия със сигурност има, след като баба Ванга е била тук, но за да го почувства човек, трябва да остане сам. Не съм имал нужда да хода по някакъв повод при нея, но тя е един феномен и за мен си остава нещо много голямо. Паметникът с лика на Ванга се намира до мостчето, което води към църквата Света Петка. Скулптурата е изработена от месинки, покрита с сребро. Тя и занапред ще посреща всички дошли да се помолят за здраве и да почитат паметта на пророчицата.